Още от създаването си Националната агенция за приходите е водещата институция при предоставянето на електронни услуги към юридическите и физическите лица на България. Чрез електронните услуги на НАП се приемат и обработват над 80 милиона електронни документа годишно. Ето защо приходната агенция трябва да се модернизира непрекъснато. Част от този процес е проектът «Надграждане на основните системи на НАП за предоставяне на данни и услуги към вътрешни и външни системи по оперативна програма «Добро управление». Той е финансиран от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд, като включва и 15% национално съфинансиране. Общата му стойност надхвърля 2 милиона и половина лева. Проектът приключва на 31 декември 2020 година, а новия портал за електронни услуги на НАП ще стартира до средата на 2021. Основна цел и резултат от изпълнението на проекта е предоставянето на качествени, ефективни и лесно достъпни електронни услуги за гражданите и бизнеса, чрез надграждане на информационните системи на НАП за предоставяне на електронни административни услуги и изграждане на архитектура, ориентирана към услуги – SOA. Това е технологично решение, което позволява лесно и по-икономично използване на информацията от старите и новите информационни системи на НАП, както и уеднаквяването на резултатите, които могат да се преизползват в различни системи и услуги. Важен положителен ефект от това решение е осигуряването на надежност, сигурност и непрекъсваемост на дейността на агенцията чрез обновяване на технологичната среда за предоставянето на съвременни електронни услуги. Управлението на информацията става евтино, бързо и унифицирано. Повишава се и качеството и бързината на предоставяните от агенцията електронни услуги, а ползваемостта и потребителското преживяване се подобряват. Резултатите от проекта са основополагащи за дългосрочното развитие на НАП, тъй като след изпълнението му ние вече ще имаме един внедрен системен подход за бъдещото развитие на електронните ни услуги. С изпълнението на този проект ще имаме внедрена архитектура, която да бъде ориентирана към услугите за обмен на данни между вътрешни и външни потребители. По този начин обмена на информацията ще става по-евтино, по-лесно и по-сигурно. Клиентите на НАП ще бъдат значително по-улеснени при използване на новата платформа за достъп до електронните услуги на НАП, тъй като самата платформа е потребителски ориентирана и клиентите могат да управляват съдържанието спрямо своите лични потребности. По този начин ползването му става по-лесно и по-удобно и удовлетворяващо. Услугите ще покриват изцяло дейността ни, и клиентите ще могат да свършат работата си безпроблемно и неусетно от вкъщи пред компютъра, вместо в офисите на НАП. Основната задача, която стоеше пред нас, че ние трябва да внедрим такава архитектура в НАП, която да бъде гъвкава, да отговаря на изискванията на клиентите с цел бързото развитие и предоставянето на качествени електронни услуги, а също така да отговаряме и на факта, че след бързи законодателни промени ние трябва да направим бързи промени в нашите информационни системи, така че да дадем адекватен отговор на обществото и на гражданите. Внедряването на такъв тип архитектура в НАП представлява следващ етап на зрялост в една организация, която смятам, че ние сме го постигнали. Като концепция може да разгледаме в два аспекта развитието на SOA архитектурата. Първият аспект, това е техническия, и вторият е процесния модел. Като технически аспект визирам, че всичко това, което се е изградило като правила, трябва да се запази, или когато утрешния ден дойде някой и започне да развива нова информационна система, трябва да спазва утвърдените правила и не може по собствен ред и начин да реши какви данни да използва и откъде да ги използва. От гледна точка на процесен модел визирам, че НАП ще преразгледа в следващите години всичките свои услуги, които предоставя, с цел да отговори на очакванията и изискванията на гражданите и бизнеса, за да може да предоставя адекватни услуги, с цел по-голяма ползваемост и да задоволим всичко това, което очакват клиентите на администрацията. Реализацията на проекта ще осигури от една страна развитие на електронния портал на НАП и електронните услуги, които се осигуряват посредством него, а от друга развитие на вътрешни информационни системи в НАП, които осигуряват данни и услуги чрез реализираните сервиси. Това е развитие, което е насочено както към клиентите и партньорите на НАП, така и към служителите на агенцията, и ще помогне както хората да си свършат работата с НАП, така и служителите на НАП да обслужат клиентите по-бързо, по-лесно и по по-съвременен начин.
ще бъдат развити и надградени много функционалности и справки, което ще позволи на колегите да работят по-лесно, те ще бъдат по-интуитивни и достъпни за тях, така че да бъде и по-ефективен процеса по обслужването на клиентите на НАП и изпълнението на техните ежедневни задачи. Повечето от електронните услуги, които ще предостави новия портал, са добре познати на клиентите, те ги използват и в момента. Различното е, че те ще бъдат надградени на новата технологична платформа, която ще ги направи по-сигурни, по-бързи и по-ефективни. Предвидени са също така ръководства за потребителите, които ще бъдат имплементирани в портала. За служителите на НАП са включени обучения и трансфер на знания, които са в рамките на проекта. Носителите на информация бяха в началото дискети, с които архивирахме, разархивирахме. Докато сега всичко, ако не е онлайн, поне се случва чрез интернет и чрез портали, чрез счетоводния софтуер, дори голяма част от него може да се ползва онлайн, носителите са други. Разликата е голяма. Контактите с служители на НАП значително се намалиха. Контактуваме си предимно по телефона, по имейли. За щастие срещаме разбиране и отзивчивост от служителите на НАП. Можем да кажем с чиста съвест, че електронните услуги са на най-добро ниво в сравнение с всички останали институции. Вкарването на една такава голяма технологична промяна, каквато представлява едно SOA решение, е голямо предизвикателство за тези хора, които работят по нея, защото ние трябва да запазим тези бизнес процеси и да не нарушим работата на крайните потребители, независимо дали става въпрос за гражданите или за служителите на НАП. Три от ползите с въвеждането на подобна архитектура в НАП са: повишаване на нивото на сигурност по отношение на достъпа до данни. Едно такова решение унифицира, въвежда правила и осигурява още един слой, който да подсигури правилата, по които дадени данни могат да бъдат достъпени. Също така предоставя капсулована функционалност, която освен през потребителски интерфейс, който е на електронните услуги, гражданите ще могат да достъпят в бъдеще и вграден в своя счетоводен софтуер. Ние си представяме как декларация ХИКС ще може да бъде подавана както през електронните услуги на НАП, така и през счетоводния софтуер, който компаниите използват. Също бих добавила като важен елемент след въвеждането на една такава SOA архитектура е повишаване на гъвковостта и осигуряване на унифициран канал за останалите партньори на НАП да достъпват услуги и данни, с които агенцията разполага. Националната агенция по приходите, поне моето лично мнение, е, че се намира доста напред в сред колегите си в държавната администрация. Казвам се Мартин Маждраков и съм съдружник в IT компания и отделно имам ресторант. Вашия опит с данъците и осигуряването, господин Маждраков, как успявате да, освен да управлявате бизнеса си, но и да се справяте с данъците и осигуряването от разстояние? Всичко, което е свързано с данъци и връзката ми с НАП, се управлява изцяло онлайн от мен и счетоводителя ми. Реално нито тя живее в София и аз през повечето време на годината се опитвам да пътувам, защото това е моята мечта. И всичко, което е свързано с НАП, ние го управляваме онлайн. Изпълнението на проекта надграждане на основните системи на НАП за предоставяне на данни и услуги към вътрешни и външни системи по оперативна програма Добро управление е ключов момент в развитието на платформата за електронни услуги и самите електронни услуги на приходната агенция. НАП дава възможност на потребителите за достъп до повече функционалности и възможност всяко задължено лице само да предоставя достъп на трети лица до собствените му услуги и без да има необходимост да посещава офис на НАП. Тези промени са само началото на един нов процес, който ще продължи да се развива и надгражда поетапно в следващите 4 години. Проектът представлява важен етап в развитието на платформата и електронните услуги на Приходната агенция на България в името на по-голяма ефективност и сигурност на системите и подобрение в процесите и визията за потребителите, компаниите и гражданите.